Здравейте, потребители на Vbox 7. Аз съм Иван Димитров, тук до мен от YouTube, а тук до мен е The Black Prot. Да. И тук ще играя към тази. Аз си пиша Feed Me More. Тук влязах в някакъв сървър. Ето се. Ето, аз го убих. Ето, още един. Ето и още един. Аз съм много добър, де, и ме убиха. Сега ще ги гледам и чак всичките. Ето ги всичките. Сега малко ще приближа. Ето този го убиха. Става от мен ще го убиха. Да видим как играе този. Чакайте малко. Този не е от нашите. Се казва Берт. Ето го. Берт. Ако искате, можете да гледате клипчето ми за колко време изпивам вода. И ето, пуснаха ни пак и сега ще видите колко ще убива. Пълна симка. Ето, аз съм направил 3 кила, ако видите. От моите други направя. Не критикуйте, че аз съм как, защото справих се. О, тук са всичките, защото те пиуха. Нека, казах, не наричайте хака, просто съм доста добър. Ето, вече съм направил 7 кила. Тук са заложили бомбата обаче. Да, ето я. Пел. Хайде, убийте го, бе! Убиха го. Бързо трябва някой да обезвреди бомба. Тя избухна. Ето сега. Хайде, сега ще ме гледате като терорист. О, чакайте малко, ще е интересно. Хайде. Ето пак ще приближа, вижте на колко ми е. Ето, гледайте. Ето пак така. Този път ще ме гледате като терорист. Ще ви кажа и още един път, че аз не съм хака, просто съм много добър. Ако искате, се абонирайте за мен, както вие желаете. Убиха ме с бомба. Знам, че има много зачакане, затова пак направо ще го ресна. Този път вече няма да рискам. Ето пак ето, ако искате, можете да влезете в този сървър. Аз съм админа. Както искате. Не мога да ви казвам какво да правите и какво да не правите. Вие си решавате. Ето пак като терорист. Но този път ще внимавам за бомби. Айде, мръдвай, бе. Видяхте ли как го убих? Това беше штура.
Оу, хет. Тук има ли някой? Няма. Бърче му набих хет. Трябва да презаредя. Ето, аз съм сам, да видите. В мен и бомбата, мисля да я заложа. Този норн е много добър. Майса. Този. Беше отнет. Убихме го. Спечелихме. Ето, аз съм направил 4 кила. Не особено като за про, но... Ето ми. Аз съм този Feed Me More. Означава искам още плячка. Да се презаредя пистолета. Хедшот. 3 хедшота. Вляк просто, кажи нещо. Защо, нали ти правиш клипчета? Как няма да говориш като правиш клипчета? Да, и ще има и неговото клипче в описанието. Ако искате да го видите. Убиха ме. Ето ме, вижте, 12 кила. Фидмимор. И като след този рун и още един не свършвам да правя клипа. Кажете дали, и ако искате, може един път да поиграем в някой сервер. Скайпа ми ще го има в описанието. Защита, значи, аз го хетнах. Яко. Да. След този. Мисля и сега да убиха ме. И с това този клип свърши. Благодаря, че ме